Дай всичко от себе си. Когато влезеш в битка, давайки всичко от себе си, ще победиш. Независимо дали става дума за битка на ринга или битка срещу самия теб, някой от предизвикателствата на живота или лош порок. Победата е гарантирана, когато даваш всичко от себе си, когато знаеш точно какво искаш и на къде вървиш. Но за да спечелиш, този начин на действие трябва да стане част от теб, да стане пътя на живота ти. В тренировките всеки път прави онова допълнително повторение. Още един допълнителен рунд, още един пробяган километър. Във всяко отношение давай повече от това, което си иска. Направи нещата по-добре, отколкото очакват от теб. Бъди по-силен психически и физически. Всеки ден давай всичко, на което си способен. Раздавай се напълно. И когато се изправиш пред ситуация, която не вярваш, че можеш да преодолееш, запомни, няма какво да губиш, освен битката срещу самия теб. Така че изправи се, излез целия си блясък и раздай всяка една капка пот, всяка частица енергия, всеки удар на сърцето. Раздай го за това, което мечтаеш, за това, което е важно за теб, за човека, който искаш да бъдеш, за себе си, за своите близки, за хората, които обичаш. До последния дъх. И само тогава, само тогава ще можеш да си починеш. Заслужил, доволен, успешен. Доминатор!